За който го интересува. Малко ще ти и качество, ма съжалявам се. Така. Това бебче е марка HK. Петструнно. Доколкото прочетох в разни сайтове, защото за тази марка всъщност има много, ама много малко информация в нет. Даже не знам в момента колко скала му е това чудо, макар че като се опитахме да го мерим в магазина ми се стори, че нещо сорта на стандартните 34 инча, което го преживях на фона на останалите екстри. Значи това бебче, тялото е ясен, грифа клени палисандър. Няма маркери по самия грифа, има си само точиците отстрани, едва ли ще се види. А, вижда се, добре. Има си точиците отстрани за маркери, да знаеш къде се намираш по грифа. Значи, като бях в магазина, пробвах и два Warwick-а. Наистина бяха Rock Bass серията. И двата струваха с по 300 лева отгоре на това чудо. Аз това чудо го взех за 520 лева. Един Corvette, и един стример, и двата 5 струнки, защото ми трябваше 5 струнка. И това нещо ги отвия от раз. Първо на първо грифа. Не знам колко ще се види от тук, ама е прекрасно тънък. Баш като за моята ръка, защото моята ръка според Нели е адски голяма, обаче според мен е доста маничка. И в моята малка ръчица това чудо пасна много по-добре от туния брутални бухалки, които бяха двата Warwick. Така, това по въпрос с удобството. Ключът е Уилкинсън. Не знам дали сте чували Уилкинсън, що е. Ама, доколкото го тествах, държи настройка и освен ако не го изчукаш едно яко самия ключ, няма се разстрой. И да бендваш, и да слапваш, и да попваш, и подкимайни, няма проблем. Като го взех, това басче беше настроено в другия стандартен строй за 5 струнка. В смисъл бяха сложени тънките струни. Пета струна ти беше ми вместо си. Първа струна ти беше до. Вместо по-настоящем сол. Да, трябва да си спомня какви струни съм сложил на бас. Да, в момента съм сложил струни Warwick Red Label. И що това после ще има значение какви струни съм сложил. Сега да поясня какво още има по този бас. Това не ти нормален бридж, това са си Single Saddles. Чекай, покажи себе, покажи си, че си Single Saddles. Абе, да, в смисъл това, все едно имаш пет отделни мостчета и така уж вибрациите се пренасили по-добре в тялото и не пречило на останалите струни. Трябваше малко да удари един сетъп след бруталната смяна на струни от 25-105 да минеш на 45-135. Това не знам. Това няма си проличи на видеото, но си едно дебело въженце петата струна в момента. Стигаме до, може би, най-интересната част от този бас. Адаптери и електроник. Няма се прочета сигурно, но това са Кент Армстронг адаптери и електроник. Значи, факта, че бях чувал името на за тези пикапи, още преди изобщо и да си помисля, че някога ще вземем такъв бас. Като видях в обявата, че това чудо съдържа Кент Армстронг пикапи, си викам, бре, това ще звучи добре. И идея си нямах колко добре, докато не го пробвах. След малко ще видите в другото видео кристално ясен звук, даже като миксирам няколко струни, даже най-дебелото с другите. Освен двете красиви солп барчета Кент Армстронг, електрониката се включва следните екстри. On и off ключе за целия бас. Да, просто можеш да го мъкнеш с едно движение. Има и второ ключе,
което минава от пасив в актив режим, което е красота. Смисъл, понеже активарка се пак, като е тук батерията. Понеже активарка, може да минеш от активен режим в пасивен, даже да ти падне батерията по време на някое свирене. Естествено, има ги останалите простоти, като за активен бас. Бленда между двата пикапа, имаш бас, имаш мидрейндж, имаш требъл и всички възможни екстри. Това мога да кажа за баса и всякакво. Мисля, ще свира малко. Очаквайте второто видео.